Здравейте, сега ще ви покажа как да хакнете HeadSoccer, някой герой от Survival. Вашата игра. Трябва да победите. Лош късмет. Пак ще пробвам. И пак ме карах. Ме заразни. Това е лесен. Скучно. Готово. Имаме гол. Тук не пашете в целия мач, но да искате give up. И сега да искате play. Ще пише това. Трябва да си скинете един герой, който искате и да натиснете No. И ето, аз в момента ето той е червената маска. Ето. Победи. Какво? Едно ви харесва съвет.